красиво. Залеза е красиво. Сигурно няма слънце, но има цвят. Слънцето се показа изпод облаците. Края на деня. Да, За да ни изпрати на добър път. да. Ей там към планините. Ето ни да. Усмихната се. Виж как те огрява слънцето. Не е по-малко. Аз съм по-бледолик. Някакво село. Може и град да е. Село след село ще попаднем в Бангкок. Дали? Актуално. Аз мисля, че ще стигнем до Бангкок и там ще ни накарат да сменим автобус. Лошо. Бангкок. Сменихме транспорт от автобус на минибус. Ще ни карат до Паттайя. Това двореца ли? Май, така ми изглежда като двореца. Толкова беличко. И така се кара лед. Цел камион с лед. Отзад се виждаше Белия дом. Кой? Белия дом. Направили се Белия дом там отзад. Това байоки, той е там зад. Това е сграда Леле, по-жълто всичко. Виждаш ли какво? Доста мръсничко. Много мръсничко, верно. Ау, какъв голям паркинг за коли. Сега за тая сграда трябва да се появи. Това ми е единствения хотел, дето съм спала в Бангкок. Ето е там, върти се горе тераската. Нещо пише кое. Не се вижда на това. Смог. Его нашия хотел. Личен. И уния с златните кули също се ми харесват. Паттайя. И при онлайн. И при нас. Ето ни и нас. Вече сме в Паттайя. Измори. Повече от 24 часа не спали. Изморени, но не солени. Защото не сме се топили. Сладеньките морето. Ей, тук морето на Паттайя. Walking Street. Това не е Walking Street. Еми не знам дали е това вътре брежбето. Джон Ти е там, може би, където пише Паттайя Сити. А ние трябва да са между двете, нали? Първа вечер в Паттайя. След 24 часа без сън. След 24 часа преход и след леко дремване за малко да изпуснем залезът на слънце до Паттайя. Първи впечатления.
Много пенсионер, много нещо. Те имат право да гледат залеза. Държа косата. Малко по вятър. Да не падне. Да си облегна главата, че да не падне. Ще ходим ли това вечер по барове, като сме толкова изморени? Влез съм май по нашата улица. Барове, може и да отидем. Да пием нещо. Какво ще парам? Или може би ги нищо да не парам. Бирички. Рок-н-рол. Бар. И там пише горе на къде пише. Добре. Да. Как ще пресечем? Трябва да пресечем. Не знам как. Какво реши? Ще го обличаш? Да? Много яко. За 10 кинт. И шарен. Ама верно. О, гледай мацките. О, буквичките. Ще падат в легена. เดี๋ยวค่ะฮัลโหลก็มันยังไม่รวดเลยอ่ะเอ็กซ์ก็สืบนี้แกเลื่อนได้นะเลื่อนได้นะ Hadi bak. ระยะทั้งหมดซัดเขา Да. Нали ядахме вече морска храна? Да, ами да знаем. Его и
към гормата. Направо са страшни. 1200 с 100 грама. 120 явно 100 грама. Да. Те не знаят, че ние вече знаем цените. Минали сме през пакет и знаем цените. Драган Гого клуб. Какво ни показаха тия? Не видях някакви голи жени. Еми да, Кама Сутра някой ни показва. И тук са любители на пиперутките. XS Гого. Няма ли да не пуснат само да погледнем? Ми не знам, не щат. Фаренхайт. Фаренхайт? О, това го четохме. Да. Това беше препоръчане. Залагане беше свързано. Шарк. Шарк Гого. Моро. Тия в Шарк клуб, те имат номерца 553. Никой не ни кани. Да. Вече не сме като бедни туристи. Из камера. А? Из камера. Да. Как да те Сега поканят? Ако сега ни поканят, значи може и утре да са вън. Утре пък може да се изтупаме. Ако не си бил в Пала, значи не си бил в Паттайя. Така казаха. То вътре няма нищо, виж. Вътре няма нищо. Има кампани за 5000 бата. Вътре няма нищо. Трябва много се внимава да някой без да иска. Ако влезем в такъв клуб, да не вземеш без да иска с главата да бутнеш. И като я бутна с главата, какво стана, и иде ми главата. Главата си назад. Рано е. 8 без 10. На следващата минавка ще се пробваме. Я виж какви тигърчета има. Пак са всички. Там е за Тони пише. Къде пише за това? Там най-отпред. Тонис Наша. Нещо си. Нещо за Тони, каквото и да е. Нещо на Тони, не за Тони. На Тони. Тонис Бай. Нещо на Тони. Ша. Наша на Тони. А ние какво гледате в това? Чакай да погледнем. Какви са тия картинки? Не знам. Колко е странно. Падат в легена. Няма да стане. Като
допаднат в легена, голям кеф. Допаднат в легена, голям смях. Че се намокрили. Ко? Буха ли? Сова. Какво се казва това? Буха? Как се казва това, бе? Сова ли е? Змия? Това било машалата на Тони. Е, това ли е на Тони? Това е на Тони. Дето се чуят на масала. Значи трябва да влезеш тук. Виждал съм кечекчини, аз много. Само голи жени. Много наброй. Нали? Ето тук Secret Club. Може би е по-интересен. Руски ще се слуша жени е секрет. Ма не ги тия руски жени. Ще в тайландски, бе. Все пак сме в Тайланд. Малки, нежни. Аз имам жена. Не ми слагай някакви действия и предпочитания в устата и в глава. Вие сега тук омарите. Омари сме яли. И лобъстери. 2200 кг. Йохо! 2200 кг. Не, 3 кила. 3 кила и половина ядахме за 1000 бат. Добре, че ядохме. Мафия, мафия бе, мафията клуб, мафия. Тайландска мафия. Ега ти... Научиха са и те от руснаците, тия тайландци. Да. Те ми изглеждат много пластмасови. Не, сигурно. Ама ето, примерно, свинска параша. Най-добре е, че гледаме, когато сме се нахранили, иначе е лошо. То това са шейкове, не са голи плодове. Ето тук има белени плодове. Безвкусмени. Ето тук има дорианче. Има коконут. Дорианче. Има малки такова ананасчета за 20. Те не са много малки, среден размер. Еми, да. Вижте са странни. Това не са нормални ябълки. Еми, то няма ли нарязани? Ама нарязани няма. Виж, там има три ябълки. Ето това е. Ага. А там има 3 ябълки с малки бананчета. Туркундил. Как да се принесем една глава? За какво ти е? Да знам. Е, там стои. Те после се вършат от Тия се изкълца. Тия са пластмасови. Добре, че си взехме истински за ядене. Виждаш, тук няма цена. Няма. На пазарлък са. Колкото успеят да те преметнат. Дорианчи. То свориваш като е нормален. Напрани чорак. На непрани чорак. Ако ни хареса ядеш, тук даже го направо нарязане е така. Но пак няма цени. Пиле прасенце, теленце. Кош. Гъб. Рот. Ротенце. Я, ела.
И, да, и на мен ми харесва. Може утре пък да ядем тук. Сега да си изядем плодовете? Може, окей. Да. А догоре се качиме ли до Viewpoint? Абе, по-добре май от Копанган. По-добре. Там беше безлюдно в сравнение с тук. Това е гати недовършения проект. Това е направо трагедия, такова поместенце, точно до надписа. Такъв небостъргач, такава архитектура и недовършен. И на такава локация. Абсолютно локацията е топ. Зарязан в строеж Представи си тази дупка, къде ли е трябвало да гледат? към морето. Отзад е сигурно трябва да направят някакъв подход. Къркондил. Aroy? Aroy? Aroy, mak. Няма как. Și mănânce, adică nu așa. Din Bemerau. Susținurciu. Някой Други искат минети. пък някой иска верно. Други ходят по 10 човека. Да не вземат да бъдат откраднати от някоя тайландска жена. 10 жена. И те си страшни тия тайландски жени. Не се знае дали са жени. Мале, всички отиват на Walking. Всички отиват на Walking Street, ние си тръгваме. Добре, утре ние ще се Утре по-късничко. Утре по-късничко. Утре си се наспиваме, за да може да си изкараме до 2 през нощта. Трябва да разкажем ние нашите преживявания. В книга ли? Да? Книга ли? Какво? На книга. Ама направо на книга. Роман. Какви дати могат за някои неща. Леле, каква тълпа. Пълно с едни черни гадни там 50 човека. Индианци. Направо индианци. Насяда рекът не знам какво гледайте. Просто Ама как усещат камерата само и се крие. да се крият, айде. Дори ги призключват камерата. Айде да се крият. Ама се обръща и тя. Вика си, грозна съм, не ме снимай. Много съм грозна. Закачам самотните мъже, ма видя, че ти си самотен. Видя камерата.
Предлагам ден да се върнем по небо, ден имате риба долу. Добре, ден, нали, но там отиваме. Сега да си запазим място за утре. Да си сложим една кърка. Да си лицето, не знам. Да не я познае майка и... Майка и баща и... Значи може да се продава, да се продава. Hadi. Теб. Имам си ново ягенце. О, бебенца. Обикновена квартална уличка в Банкок. Какво има? Сушени калмари. Така се продават рокли. Така се продават рокли. Корн пъп. Корн пъп. Не знам какво значи. Няма плодове, само месо. Жива плът. Ние искаме плодове. Има и мъртва плът. Има само... И мъртва плът има тук на мен. Има само пъпеши и дини. Барди. Как ви се радваха тия момичета с дебели ушенца? На кой? На мене. Зарадваха ли ти се? Да, и аз защото им се усмихнах и те ми Ето масажистките как чакат с картонче на лицето. Виж откъде надушват. Откъде надушват камерата. Еми... Хепи енд масажистка. Какво? Нещо. Нашата улица е по-готина. Я виж колко е готино през нощта. Дълги. Като на лобстера. Паттайя. Инди маркет.
Даже е позатворил. Чак ще ремонт. Да има нещо останало на супер цена. Отиваме на храма на истината. Тук е малко странно с такситата. Такситата ходят за по 10 бата насам натам, но правят някакви кръгови движения, примерно за километър 10 бата. А ние понеже отиваме по-далеч и си хванахме наше си такси. Централ Марина Аутlet. Явно всичко се казва център, защото сме в централната, разбира се. Да. Space Shuttle. Сигурно просто на определени места само не може. Бейки органици, дори да си вземеш да си купиш онлайн билет, просто пак трябва да... 在国学知识的经典学术，探索生命的真谛及我们是谁，来自哪里。Сега трябва да разберем откъде е входът. Как се спира, е така и си решава, че си продава. Спира си на входа на паркинга, прави обратен завой и решава, че почва да си продава там Плодовете. зеленчуците, примерно. Само такива лъскавини ли има? Все пак е централен. Нагоре ли ще ходим или иначе? Хайде нагоре, Golden Mustard, Лолита. Нищо интересно. Не е нашето място, струва ми се тук. Не се знае. Какво да правим? Мога да си харесаш тънки. Не. Няма място в куфарите. Ще намерим ли? Няма. Сандали, ако се харесаш, ще намерим. Те и марките не са тайландски. Еми е някакви марки, Спенсър, индийци, Билабонг, Ма тайландците, ако може да са такива дрехи, ще трябва да говорят индийци, много се обичат това. Том и Джери. Ама Джейри, твоята любима марка. Което? Твоята. Да. Една така искаше ми да видим. 2300, купи една и си вземи една безплатно. Зимни дрехи има на много прилични цени. Еми, да им се чуди на маркетинг. Идваш в Паттайя, хвърляш си дрехи. Тръгваш си от Паттайя и си купуваш нови зимни дрехи. Иначе, мол като мол, нищо интересно. Спирам да го отразявам. Решихме с градския транспорт. Че много е Много си мръсни улиците движението просто. по тротуара. И сега ще се хващам да знам. Сега пак ли ще има задръстване? Пак ли хванахме задръстване?
Леко викам, леко. Леко съм. Айде, отиваме към самолета. Айде на самолета. Откъдето се пресечеш. Айде ще видим, ще влезем в главния вход. И то това е гейт 1. Това е главният вход. Айде. Много хора няма как да... Айде тук да едното ни е по-интересно. Айде. Може да обиколим се пак, да няма да. Ами не точно. Ти ли ще си шофьора? Аз съм. Пилота. Аз съм шофьора на самолет. Ми Къде обърни искаш се, да те обърни закарам? се, елай тук. Айде, елай. Къде ти желая при мен. госпожата да я заведа? Ами, искам да ме закараш на Париж? Кочанг. Не, искам на Кочанг и да ни хареса. И после на Кокут. И после на Кокут пак да ни хареса. Със самолет. Да. Къде ще го кацам? Или в хотела нямат ли площадка такава самолета? Може да има на плаж. Може. Що ме кацнал? Тук се справи. Така е. Какъв голям самолет. Само лявам. Ядене. Ние сме големи гладници. Кангара. Просто е много интересна архитектурата. И на няма се душата. Прилича малко на Халик. Верно. Липси на какво ми прилича. Айде на някъде. Тук сигурно е някакъв на фалшимент на тия цени. Долче и кабан. Няма с долче и кабан. Там пише най-тур билярд клуб. Това е само за бети. Да ходи по билярдните клубове, да ги бие Да ги преби. и да взема пари. За вечеря, примерно. Ай, това е по нашата част. Много е добре, че сме се нахранили, так няма сме лакоми сега и да изпомислим. Ядахме 3 пъти. Ни срам. Ама, верно. О, те не са отворили още. А ти що не снима какво Ето яда? го виенското колело там отзад. Какво да снимам? Трябваше да снимаш какво ядохме за 10 лева общо. Забравя. Верно, че забравяхме. Направо забравя. Ядахме, пихме и се веселихме. Какво беше? Крокодилски пай, после акнешки пай, после суши, много суши, Кокосов орех и такова захарна тръстика сок. Да, и всичко за 10 лева. Мани. Искам да се върна пак да ям. До вечера може. Много ми е далеч. И тук има самолет. Абе, тия какво правят с тия самолети? Откъде ги свалят, бе? Откъде свалят толкова много самолети? На всеки площад самолет и отдолу базар леко стана. Това е бая голям. Дали може да се влиза вътре? Не. Ето има стълби, обаче е затворен. Ето ги там сини са. Към самолета, ама е затворен. Сигурно по някое време може да се качи човек горе. Виждам се дупен. Не, че сигурно е стюардес. Сигурно. Там искам да Айде отиваме при играчка. Сега мина една играчка, жива. Внимавай под самолет.
ти като минал там, ще си покрият. Ако искаш да ме къде е този конкурс за кърта? Има и доктор. Ами питай. Дали? Много голям избор, бе. Ама ние като завиеме трябва да се върнем. Айде, Никол! Не знам. Не знам дали да минаваме през нощта. Това ни е по-близо от другата улица. Еми, това значи да се върнем. Откъде? Добро утро, Тони. След малко казваме чао и на Паттайя. И отиваме към Кочан. Кочангата. При слончетата. При слънчетата. Твоята любима бира. Ще трябва да смениме два автобуса. Малък Фериботче, автобус, голям автобус, катамаранче, ферибот, катарамаран и след това Таварам. таксита чак до хотела в Кочангата. И тук в Бангкок. Кацна. После отидахме. Пътувахме 15 часа, 15... Колко часа? Да. Краби отидахме тук някъде по средата на Пипи. После отидахме на Пукет. После от Пукет отидахме... Опа! Копанган. Копанган прескочихме до Косамбър. Косамбър пак до Копанган. Копанган ходихме до... Сора. До Паттайя не съм. Отидахме до Паттайя. Село Паттайя. После от Кочанг на Хонконг. Пак ще ходим до Бангкок. От Бангкок ще летим до Истанбул. И Софията. Центъра на просветата. Само е тук не можахме да отидем на нашето любимо място. Хотел. Обаче сега ще се возиме с тази лодка, катамаранка, спидбот. Много бързо. Ма няма да подскачате на башката с пилбот. Ще видим, те на вълни. Натовариха и тръгваме. Сега ни магистрални таксички ще платим.
платните. 14 платна за движение. А по средата? 14 платна. Не е като нашите магистрали. Освен кекс и самоесите и дорче. Tu sem kek, samo što bi se nešto няма. Еми, защото си е много вкусно за това. На мен са ми красива и докато ядеш, и докато правиш други. Да. Сменихме автобуса с по-голем. Да. Дорчето пак яде. Ей, тук почиваме, докато ни дойде бързата лодка да ни закара на острова. Вкусно ли е, Дорче? Вкусно е, как да не? Вкусно е. Даже много хубаво. Я виж какво порше иза отзад. Ей, такива коли карат тук. Пикапи, поршета, джипове. Този път няма да товарим куфарите на високо, защото Тончо остана без ръце. О, милички е. И нямаше кой да го снима как мъкне през чакъла. Два куфара, раница и жена отзад вързана на въже. Как не те снима? Няма кой Искаш ли все пак да се качим? Виж, всичките се слагат долу. да се качва. А? Къде искаш? Назад? А, това ли е? Ами това е отзад. Айде тогава напред. Ей, това отсреща сигурно е Кочан. Ще видим. Давай. Айде, чао на твърдата земя, отиваме пак на остров, който е напред, само напред. Кочан. Островът на Солона. Колко малък изглежда ферибота на тази широкоъгълна камера. А виж каква синя вода е. Изглежда много дълбоко. И дълбоко е със сигурност. А он е там кораб да не е военен. Може. Еми, нали има война, но Да бе. или Дано да е запазен. свърши. Не е сигурно. Ще свърши, ама само... Виж на какво корито се вължим. Грозната дрънка. Виж, там си има тотално по-добро. То сигурно и тук е. Няма. Няма ли? Не значи е по-различно. Бе, същия. Имаме прозорци, пък те имат... Добре. Ето гледаш през прозорци. Аз гледам през прозореца, те гледат през вратите. Да. Въпрос е дали не са били влегло. Не, да не нализат. Хич не ги е страх. Толкова смело отпият и ако изпадне, ще трябва да плувам. Да мога. Като ги сгази валяка, ще плува. Да. Много тук на този Слонски остров.